Ела тук! Ела, ще ти избия зъбите, жена! Падаш! Не ти издържа психиката! Спри бе, Кага, няма, няма, няма да игра. Ако не спреш, няма да игра. Наистина не ми издържа скапаната психика. Майната ти, бе! Бузи го! Так, бе! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще гледате нещо, което мисля, че скоро време не съм правил, а именно паркур. С господин Бай Монстъра, с хора от чата, които са дошли на лайфа и още няколко други приятелчета. Първият въпрос, който най-вероятно ви изниква в главата е как може вие да цъкате с мен. Пак ви казвам, единственото нещо, което трябва да направите е да дойдете на лайфа и да слушате инструкциите ми как да цъкате с мен. Разбира се, ако през това време съм стимал, както хората от вчерашния чат участваха, така и вие ще може да се видите в някое видео. А разбира се, вие ако искате още GTA 5 паркури, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да ви напомня, че ако искате да използвате отстъпки в OZONBG, може да използвате промокодовете ми HEX22 и HEXPC22. И разбира се, днес отново в 16.00 съм на жива Facebook страницата ми, линк към която може да откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Почваме! Май. Чао. Някак се метна настрани. Васил. Не съм говорих аз. За офроуд. Как говорих за офроуд и тук се преобръщат. Дай му газ! Дай му газ! Шорта стунин голана! Малко бърже, бива ли така? Не съм само аз, много хора са. Това че само моите са различен цвят. Аз следвам кретам с тях. Те двамата са си пипнали колите. Вашата семка. Да, ма ти тук имаш повече пешат да паднеш. Това е добро, бе! Е, това мен ми е любимия джип за сега в тази игра. Аз не мога да си позволя да не цепа. Ти 6 по 6. Не, не, фри краулера е... Ой, то се забави. Пате, това моли да не се обръща като някакъв кенче от Кока-Кола. Дъгне. Гледай го как смело минава, бе. Ми да. Шофьор съм. Е, сега ще видим колко си шофьор. А, фак. Е, сега ще видим. О, не. Е, закачи ми се задната гума, какво направи? Е, закачи ти се задната гума. Затова малко по-бавно. Аз е, как катери, бе? Нали, знаеш аз как катерим тука. А, и аз... Е, то това се чупи. Аз знам, мисля, че... Типа не знаеш ли? Ама ние си минаваме отстрани просто да си ни е забавно с монстъра, нали? Да, бе, ама аз мислих, че има отзад капан, защото по принцип правят капани на тия. Ей! Няма да катериш! Ох, едно състезание и аз да прецакам. Аз толкова прецаках вече, че... Не мога да си позволя и това. Давай газ. Знаем за тебе, монстъре. Не, то това реално е по-лесничко. Ей, колко по-бърз е, ейч! Ето, прецака го къстъмката. Прецакате! Yes, бе, бак. Айде малко свобода. Без напрежение. Монстър, при тебе винаги напрежението цари. Ти не знаеш аз какво направих, Васе, аз го прескочих. Обаче имаше дупка преди чекпойта. И паднах точно в нея. Сетих се, да, и аз за малко да го прескоча. И за малко точно в дупката. Съвсем леко се закачих. Не. Аз станах трети, бе. Аз съм зад монстъра. Бавно катери. Мене си. Аз съм първи, бе. Е така да е. Шорта е като изпреваря втория, кой ставам? Ти с къстъмка ли си? Втори, да фак, ретард. Добре, не аз да питам, защото има някои, които не знаят. Много ме кефат обаче тия хората, които наистина объркат въпроса. Не, аз съм шибаняк! Ужас! Ти си шибаняк? Да, ще се шибам сам. Прецаках най-лесното. Гледай колко по... Много ме настигате, аз тук трябва катера с този бъркоч. Ма аз съм още назаде, бе. Можех да си остана втори. Не, блъсни се. Не, фак, паднах.
Това ми върза току-що, това си го признавам абсолютно напълно. О, шорте! Аз трябва да спам да прескачам. Здрасти! А, не съм толкова зле. Въпреки, че фъкъпнах толкова тежко и бях на 10-то място. Не, аз почнах от последна позиция, 13-то. Е, аз знам, ти мина право напред. И се обърнах после. Оле, това беше толкова нестабилно. Не, майка ти мръсна, добре, че има чекпоинт. Васе, падай. Не, за малко! Аз да го ръшвам, за да таковам, защото така ли не че някак да стана първи, то ми е ясно. Поне да направя малко има. Екстремно. Е, само се ръш се обърне. А, не, то това не, е лесен. Не ме кълни, няма да се обърне. Лесен е, лесен е, няма къде да се обърне. Има, има. Имаше едно гадно място, ама там някак си успях. О, лагна ми. А, сетих се. Една права има гадна, която има да подскачаш на нея, мога да обърне. Не! А! Дай! Фак! Так му го казаш и шорта се изсипа. Ма, знаеш как се засилих, бе? Това знаеш колко скоро сме дадали. Няма да играя! Какво става тука? Миличкия! Хо? Не бе, шефе, как може така да бъде, бе? Глед, казвам да приема, не. Може прави шорти, втори път падам така. Респауни ме игра, моля се по-бързо. Остра, я ревни. Бате, няма да го загуба заради това. Загуби! Аз станах 8-ми, 6-ти път. Не мога! Не мога, не, моля те игра. Не знам. Ето го монстъра. Виждам го! Това ме шпионира, майка ти, аз го видях по-късно това, че трябва тук да мина. Аз съм това! Аз съм! Читвал! Ще ти ям газа, ела! Пусни го с контакта да те изцепя, бе! Няма! Изби ме от първото състезание, ме изби и сега да си спря контакта да не ти го направя ясна тебе! Ще ти избия зъбите! Шукундур! Ела тука! Ела, ще ти избия зъбите, жена! Падаш! Не ти издържа психиката! Млъква, бе! Ела! Да те мравки, да те монстър е как... Спри бе, няма да игра. Ако не спреш, няма да игра. Не. Наистина не ми издържа скапаната психика. Майната ти, бе! Бузи го, так, бе! Ако няма, ще ги хостам. Oh, wow. Аз предлагам game over. Бат, аре изчакай. Аре, остави ми да спечеля. Е, той мрак, коле се е тука. Нищо, той ще изчака, той пич. Ай, тук моята джипка се преобръща, мамка. Майната ви, бе, бате, не може да си такъв задник. Наистина, ти си задник. Е, той е с къстъмка, той ме къса. Ти задни главата, заслужаваш да те скъсат. Вече ми се отигра, наистина. Много ми се отигра. Обър се направите. Бате, спри да го пускаш на без контакт. Без контакт ще е... Тук няма никакъв проблем да има контакт, ама никакъв. Просто щеше да е като състезание, не като... Някакъв паткан да ми дрънка на главата и да ме тормози. Аз не те тормозил. О, миличкия! Ще животно, бате, гледай го, бе, къде там си въртва. А, бясното стримва ли, не, снима го. О, шорти. Май, ти да изсъпнеш, бе, бате, аре, спри! А, моля? Зали тепно е да видят гумите. Завърти го, батко! Завърти го! Завърти себе си, бе! Не, какво? Не, няма! Това беше! Колата ми не можа да спре, заради скапания кърбуст! Аре, бе, бате! Не го приемам това, няма го приема това! Не, просто не, играта не си, просто иска да губя. Играта просто иска да губя. Васи, изчакай 20 секунди заради това, дето видя от мене. Айде, бъди спортсмен. И предния път не го направи, като ме изби. Аз не съм видял тебе. Един път ще изчакаш няколко секунди. Напротив, от мене го видя. Това. Иначе ще се объркаш и ще тръгнеш където тръгне втория. Да. Да, точно. Точно това ще да стане. Финиш лайн! Не, спри, бате, не дей! Няма да стане отново. Не. Чакай!
Аз си го взимам и не, без абсолютно никакъв срам си го взимам. Айде майната ви. Аре завършвай си една гадна. Без абсолютно никакъв срам си го взимам. Не ме интересува. Аз го чакам. Искам си победата. Искам си победата. Абе, какво трябва да направя тука, бе? Айде, лепи там, взимай си я. И се гордея с това, че не ме е срам. Айде, мерси. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Можех без проблем да спечеля първото място, ама монстъра се беше ядосал много и ми стана жал, викам дайте да му оставя победата, смисъл семе тая, важното е, че го минах първи. Ако и на вас епизодът ви е харесал, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И ако имате някакви желания, може да ги напишете долу в коментарите. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до следващия път.